Господи, благодаря Ти за Твоята милост, че жив и здрав съм прекрачил прага на Твоя дом. Благодаря Ти за Твоята милост към мен, за Твоята любов към мен. Още Те хваля и през долината да минавам, и на планината да се намирам, и в радостта си ще Те хваля, и в трудността си ще Те хваля, защото Ти заслужаваш, защото Ти си достоен. И аз Ти казвам, обичам Те, Исус. Нека сърцето ми да бъде угодно, за да направиш от него обиталище. В името на Исус. Ела, Господи, и обитавай в мен. Аз осъзнавам, че без Теб съм нищо, че без Теб съм никой, че без Теб не мога да сторя нищо. Дори и доброто, без Твоята помощ, не мога да го сторя. Но с Теб, о, с Теб, аз съм повече от победител. Аз мога всичко, чрез онзи, който ме подкрепя. И по-силен този, който е в мен, от този, който е в света. Боже, благодаря Ти за победата на кръста. Благодаря Ти, че Ти умря за мен, за моите грехове и направи достъп до небето, до трона на Отца, за мен, така че аз да мога свободно да влизам в присъствието на Отца. И вече не съм онзи грешник, който нямаше право, но днес съм достоен чрез кръвта на агнето, което ме умива вчера, днес и завинаги. Подай славата на агнето, Исус! Халелуя! Слава да бъде на Тебе, Господи! О, ние Ти благодарим и ние Те величаем, Тато. Ние Ти благодарим и ние Те величаем, Господи. Боже мой, това място, Татко Небесен, е осветено от присъствието Ти. Осветено от святото Ти присъствие, Боже. Защото, Господи, ние сме избрали това да Те последваме. Ние казахме да на Твоята воля, Господи. И Татко Небесен, всяко нещо, което се прави в Твоето име, Ти го вменяваш за правда. Защото Авраам повярва на думите на своя Бог и това му се вмени за правда. И аз искам да Те насърча всяка крачка на вяра, която си направил в Твоя живот. Господ я вижда. И няма нещо, което е малко в очите на Господа. Дори тяло да дойде и да те лъже и да ти каже, ти си грешен. И това, което правиш, не е достатъчно. О, виж дори колко много правят. Но това, което ти правиш, не е достатъчно. Искам днес да ти кажа, че не е истината. Тези думи не са истината. И днес аз искам да разруша планът на врага в твоя живот. Днес аз искам да съборя крепостите в твоето. Днес аз съм тук да разтърся тъмницата, която врагът е вкарал. В мощното име на Исус. В мощното име на Исус. Казвам свобода на всеки ум, който е пленен от лъжите на Сатана. Казвам свобода в името на Исус. Нека ангели небесни да дойдат и да отчупят оковите в името на Исус. Това, което се случи с Павел и Варнава, когато хваляха Господа. О, оковите им се разчупиха и тъмницата се отвори. Да, Боже мой, днес аз благославям Твоя народ в името на Исус и казвам, ангели небесни да освободят Твоя народ от всяка лъжа, от всяка немощ, от всяка трудност, от всяка болест в името на Исус. Врага може да дойде и да ти каже, ти си болен. И ако имаш някаква минимална болежка някъде, той може да всее страх и съмнение в теб, че това е някакво пораждащо се заболяване в твоето тяло. Но аз искам да ти кажа, Господ умря на кръста, за да ти даде съвършено здраве, за да ти даде съвършено изцеление. И за Него няма болест, която е невъзможна. За Него няма диагноза, която е невъзможна. Но аз днес искам да те призова да насочиш погледа си към кръста. Защото днес всичко, от което се нуждаеш, не са парите, които печелиш на работа. Слава на Бога за парите, които печелиш на работа. Слава на Бога, че имаш ръце и нозе, за да печелиш и за да работиш.
слава на Господа, защото Бог ти е дал здравето и в Него са твоите дни на живота ти. Но днес всичко, от което душата ти има нужда, това, което не може да отидеш на магазина и да си го купиш, Господ го притежава. Господ го притежава. Разбирателството в дома ти, здравето на децата ти, твой партньор, самия ти, бъдещето ти и бъдещето на твоето семейство, мирът, от който се нуждаеш, когато си легнеш. О, всичко, от което имаш нужда, което не се купува с пари, твой Бог го притежава. Затова днес аз искам да те приканя. Насочи погледа си към кръста. Насочи погледа си към тази величествена жертва. Алелуя! Толкова скъпа жертва. Братко и сестро, не си казвай, че знаеш какво направи Исус на кръста. Искам да те уверя, толкова е дълбоко това, което Исус направи на кръста, че има толкова много още да научиш какво ти даде Исус на кръста. Ето защо Словото казва: народът ми погива поради липса на знание. Днес аз те призовавам, всяка област в живота ти, която си мислиш, че по някакъв начин не работи и не действа, върви се към кръста и искай да опознаеш какво Исус направи там за теб. Искай в по-голяма дълбочина да познаеш какво Исус плати там за теб. Защото това се случи преди повече от 2000 години. Но искам да те уверя, че Той имаше на предвид и теб, когато беше там на кръста. Той каза и твоето име. Да, ще отида и заради Него. Ще отида и заради нея. Така че Той знае днес денят и часът, в който ти ще се родиш, ти ще прекрачиш прага на Неговия дом и знае всяка твоя нужда и всяка твоя липса. И Той каза: аз ще отида на кръста и ще платя цената за Него, за да бъде животът му благословен и за да го отделя от царството на тъмнината и да го преселя в царството на възлюбения си син. И аз искам да ти кажа, това са думите на Отца, не са човешки думи. И днес благославям те и моля Святия Дух да мине и да помаже ушите ти, за да чуваш. Защото Словото на Господа казва: на вас е дадено да знаете тайните на Божието царство. Нека Святия Дух да мине и да помаже сърцето ти и духът ти, да помаже очите ти така, че да виждаш в духа, да помаже ушите ти така, че да чуваш в духа. И естественото да няма превес на твоя живот. Обстоятелствата да не вземат превес на твоя живот. Защото често пъти дявола говори чрез обстоятелствата, но Господ е този, който действа отвъд обстоятелствата. И в света казват: ако видя, ще повярвам. Но аз искам да ти кажа вярата в Господа какво означава. Ако повярваш, ще видиш. Алелуя! Днес аз искам да ти кажа тези думи. Ако повярваш, ще видиш славата му. Ако повярваш, ще видиш славата му. И за най-смелите си мечти, и за най-смелите си очаквания, и за най-невъзможната ситуация. Ако повярваш, ще видиш. Ще видиш пробива. Ще видиш, че Той е Бог, който прави път там, където няма път. Ще видиш, че Той е този, който е по-голям от твоята планина. Защото Давид излезе с вярата в своя Господ. И той не се фокусира върху Голиат.
Твоята ситуация може да представлява толкова огромна, колкото беше Голиат. Да, Голиат излезе и хвърляше укор. И твоите обстоятелства може да те укоряват. Може да ти казват колко си грешен и недостоен. И как ти сгреши, и как ти не се справиш добре. И как ти не си угоден в очите на Господа. Защото Бог търси по-святи, Бог търси по-съвършени. Но това са укорите. И днес аз искам да разпознаеш укорите на Голиат в твоя живот. И излез със сърцето, което имаше малкото овчарче Давид. Той имаше голяма вяра в сърцето си. Халелуя! Призовавам ти да имаш вярата на Давид и да се изправиш и да пророкуваш, че ти ще победиш, както каза Давид. Днес аз ще ти откъсна главата. Ти идваш срещу мен с меч и копие, но аз идвам срещу теб със силата на моя Господ. Затова ти призовавам, каквото и да преминаваш понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, дори неделя, говори на обстоятелствата си. Отвори уста и говори там в дома си, ако си обезсърчен и отчаян и Сатана идва и ти говори. Или на работното ти място, където да се намираш, отвори уста и говори. И знаеш ли, дори ако си на място, на което можеш само да пошепнеш, твоят шепот ще бъде по-силен от най-силния брак, от най-силния глас на твоя брак, от най-силния демон. Твоя шепот ще бъде по-силен. Знаеш ли защо? Защото ти няма да говориш от себе си, но ще говориш от твоят изкупител, от името на твоя Спасител, който е Господ Исус Христос от Назарет, който победи врага. Той победи твоя враг. Халелуя! И ти си победител. Аз искам да ти кажа, че ти си изкупен, че ти си платен, че ти си възлюбен, точно такъв какъвто си. И няма нещо, което да е по-голямо, което да застане пред Божията любов към теб. Алелуя! Затова аз искам да ти кажа от името на твоя Господ. Радвам се да те видя в домът ми. Радвам се да те видя в домът ми. Обичам те с вечна любов. Изкупил съм те. Обичам те, синко. Обичам те, дъщеря. Ти си възлюбен, ти си ценен, ти си специален за мен. И аз чувам твоите молитви. И аз виждам това, през което преминаваш. Искам по-често да общуваш с мен. Искам по-често да издигаш погледа си към мен, да обръщаш очите си към мен. От всичко, което те разсейва, обръщай погледа си към мен. Аз съм там заради теб. Във всеки един момент, в който ти имаш нужда да общуваш с мен, аз те очаквам. Аз те обичам. Благословен да си, Господи. И някой преживява Бог на това място. И тези думи стигат специално до сърцето на Неговия народ. Алелуя! И вярвай за една седмица, която ще бъде различна. За една седмица, в която по-често ще обръщаш внимание на този, който е винаги те. Ще обръщаш лицето си за общение с Твоя небесен баща, Твоят изкупител, Господ Исус Христос. Алелуя! Алелуя! Нека помазанието на Господа да осени сега сърцето ти, да осени сега умът ти. И ако имаш някъде болка, аз днес искам да те призова в този момент, сложи ръката си на твоето болно място. И ако това са емоционални проблеми, емоционални неща, просто сложи ръката на сърцето си. И в този момент Господ иска да те изцели. И в този момент Господ иска да те освободи. Шитере.
името на Исус, в името на Исус, в името на Исус. Халелуя. Приеми изцелението си, приеми освобождението си и приеми, че твоята ръка е на место Божието. И Господ изцелява това място и Господ освобождава това място. И кажи, приема моето изцеление. Приема моето освобождение. В името на Исус. Може ли да те помоля да издигнеш ръцете си, защото Господ иска да благослови ръцете ти. И когато издигаш ръцете си за молитва в твоя дом, да се свързваш още по-дълбоко с твоя небесен баща. Халелуя! Халелуя! Помазание! Помазание! О, и когато народът ти, Господи, издигне ръката си за молитва в своя дом, нека да слиза това помазание върху него. Нека да слиза това присъствие върху него. И нека по-специално да те преживява и по-специално да се изпълва с теб. И по-специално да чува твоя глас и да усеща движението ти. Защото понякога си мисля, че си много на високо горе там, но ти живееш в сърцата на Исус. Ето защо твой народ е благословен. Стой с вдигнати ръце, искам да ти кажа нещо, с което искам да завърша, ако е волята Божия, защото не искам в този момент да възпирам духа на Бога. Искам да ти кажа кой стои с вдигнати ръце. Когато на ринга излизат за двубой, се издига ръката на победителя, а на този, който е победен, неговата ръка е държавна. Затова те призовавам, винаги когато се молиш, издигай ръцете си, защото ти си победител. Защото твоя Господ е Ова Ниси, което означава моето знаме на победа. И Той победи на кръста и ти подари тази победа веднъж за винаги. Затова винаги си му издигнете ръце. Бъди благословен, нека сила да слезе в теб, името на Исус. Точно сега. Халелуя! И заедно да кажем Амен, Амен, Амен. Може да ръкопляскаш на твоя пастор.